Няма да режеш, искам да те видя как се мъчиш. Излезнах от контур. Не, много грозно стана. Слава, прогледай, Мишо. Ела за риба с нас. Шата пръсна. Аз смисъл Салтана. О, на една и съща страна се обръщаме винаги, трета цуне. Правим ли чудеса, горе? Виж тия хора с пикулева дойдоха. Това новия модел на Балкания. Много е яко човек, на едно макеп. Искаш ли с него? Може, да. Абе, ти си сензация ли, бе? А мене може ли? Аз па съм от татуист на него. И аз съм специален, въпреки че не добре, аре, май. Време ли такива работи, бе? Те хората знаят ли? Ко знае? Познаят ли? Като какъв човек те познаят? Аз, между другото, не съм много зарибен риболовец. Знам, че това е сензация. Звезда. Както виждате, аз съм по-висок от него, но това не означава, че нали, той не е звезда. Ще реже, много ще се реже от това видео, да знаете. Ще му правя татус. Вижте. Помолиме да го направим в домашни условия, за да бъдем само двамата, да не влизат клиенти, да не влизат... Не, виж сега, ти ще си поседиш половин час при мен, не ме интересува. Не сме се виждали от толкова години. Ти си сензация сред риболовците, аз съм сензация сред жените им. Нали знаете, когато сте на риба... Това ще го оставиш, нали? Това ще го оставиш. Мале! Добре, че не приеха тия в YouTube да има обратния палец, защото тогава щеше много да го ядеш. Мишо вече чета коментарите, разбираш? Ей! Няма да коментирате с лошо. Първо на курсовете се запознаха. Да, Мишо беше съсед такава причастна. Ще думе разлиха. И ходеше изключително ексцентрично облечен. А аз бях между другото с коса. Ти беше Елвис, братле. И тук бех с... Мишот нямах брада тогава. Ама той ти нямаш. Да, на курсове се запознах. Преди да стареме студент. А мене вече ме бяха скъсали веднъж. И мен. Но ти завършиш отличен, нали? Вие чували ли сте човек да завърши Софийския университет с отличен? А, ако има такъв сред вас, да пише долу в коментарите. Значи, Цецо, ти защо си тука? Викам ми, защото чакам някой да даде за карти. И даш какво се оказа Мишо тогава? Ние имаме изпит в същото време и на мене никой не ми е казал. Защото хората просто решиха, че ще спрат да ме харесват. Мишо не е от тях, между другото. Мишо, хареса ли те веднъж, той е верен. Аз съм един от малкото хора, да те харесаха през цялото време. Да. Си бяхме дружки. Не, в интерес не съм, аз бех много тъпо парче. Значи, докато сте млади, позволявайте си някакви неща, но не прекаляйте. Затова ми е първият татус. Ще боли ли? Значи... Теп, да. Защото си наранил толкова рибки. Имаше два варианта. Да го прави инфлуенсърка от Инстаграм или Цецо. Но аз избрах Цецо и го чаках 2-3 седмици. Значи... Която е инфлуенсърка от сега ще ти я покажа, аз ще сложа снимка, телефона ми записва. Отказала ли ти? Не бе, не съм питал. А, не си питал? Не съм питал. Добре. Добре. Между другото, за този татус говорим от няколко години, още не беше нарисувал дизайна, но вече беше ясно, че ще го татуирам един ден. Но някаква инфлуенсърка, това за какво? За лайкове? Аз ти казвам, това ще ти бъде най-гледаното видео. Ще имаш толкова палци, че направо е така всички, е така ще ти правят полиц. Ама аз, както той много добре знае, защото сме ходили на лятни практики, той става печеца, кой за риба, аз си лягам. Да. Помниш ли? Между другото, човека от целия ни курс взе единственото свестно момиче. Всичките останали несвестни ги взеха. Това го реже! Реже ме го! Те нали не ходят за риба? Те не гледат ли? Не ме гледат. Не го ли гледате? Що не го гледате? Аре, да съм аз да не ме гледате, ама не го гледате. Добре, че Мишо не пие алкохол, да има кой ме прибира до тази квартира, защото така и научих къде. И кой да предотвратява побощ? Ти побощ? Глупости! Но не, сега ще бъда за малко сериозен пред твоята много уважаема публика. Образованието е хубаво нещо, защото те среща първо с хубави хора. Създават се хубави спомени. Да, има и завързат се и контакти. Разбира се, и някой от вас може да научат нещо. Връща ми го! Като ще го играем. Ага, помня она, заеби там играем джаги и тя прави така. И всичко подскача. И аз седи и го гледам Мишо, и го братле, вкараха ни гол и той бани го гол, гледай го, знам среща. Така ли беше? Така беше, така беше. Така беше, наистина беше невероятна гледката. Аз поне съм футболен фен и бех много запален да ги биеме. В крайна сметка, като слушаш такъв човек на вратата, не мога да биеш! Не я показвай, братле. Кое? Мацката. Добре, бе. Тя сигурно вече има 2-3 деца. Изглеждаше би плодовит. Това не е ли прекалено голямо?
Значи като фанете малка риба, готино ли ви? Не ви е готино. И той сега тук изведнъж иска на не цацка. Той тия клипчета не ги качва, между другото, ама от време на време се случва и да попадне на някоя цацка. Така да е, така и капотясвам, верно? Мариано, няма забравя един ден, ми вика, моля ми донесеш едно нещо в Търново. Бяхме и нещо беше забрало в квартирата. Та да, и Мишо отива за риба сутринта. Ми звъни телефона и той нещо беше забрал. Какво беше забрал? Там някаква кутийка, черви и нещо е такова, трябва да му носи. И отивам на един мост. Представете си, ние сме там да рисуваме. Лят на практика, всичко е. Подавам се на моста и гледам долу един рояк комари. И в средата на този рояк комари, нашото момче, и го прави това движение, дето сте... Аз между... Я го правим, вземе му ясно. И аз му викам, ало! И той вика... Точно така го направи, изкрещя се зрести, само дет не хвърли камък, бро. Оплачих рибата. Имаше опция да фърла камък, ама точно там ги беха махнали. Предната вечер имаме една снимка, тичахме с едно дяло и пикаем. Тая ще... Тая ще я сложи. Ще я видите. Тая ще я видите, да тичаш с дялото и се правиш на Каспар и с цяло Велико Търно и пикаем. Това съм пикаеш прав. Ужасно, не изтрезнях тогава, но както и да е. Сега съм напълно трезвен. И съответно той ми каза, ела, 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 тук е пътеката, е така. Значи докато стигна до тази, нали, негова локация долу, където е застанал да лови риба, така ме беха наяли комарите, че после съм го проклинал до такава степен. Казах му, задължително един ден да станеш YouTube сензация, да те спират насекъде, да не може си стигнеш до място. И сега наистина факт. Е, тук долу пред нас, 10 минути не може да се качиме да го татуирам. Деца го спират за автографи. Абе, дай, във Велико Търново беше добре и в Белоградчик беше добре. Белоградчик беше бърт, а в Белоградчик с един друг, с него ще ви го покажа в някое друго видео, може би в клипа с голямата стъпка, като това е школа овец. Това е отгоре, нали? А, Жорката. Жорката, това е отгоре. Гледай то как ще обърне логото на умряла риба. Аз съм професионалист, просто той ме раздигава винаги. Я, че вече съм свършил и съм го пуснал си койте и гледате най-късото му видео. И все пак най-гледано. Нали? Отиваме на автогарата и какво правим аз и Жорката, купуваме си въздушна пушка на партия. Купиха си въздушна пушка на партия. И пуцахме там по какво ли не. Нямаше простреляни. 2 часа на обяд, ние там рисуваме на някакви листи, рисуваме скалите, а Жорката седи и дебне някакъв пор, 4 часа седи и дебне и пор да излезе от една дупка. Беше епично. А ти имаше по средата на стаймата, имаше баня, бе. Да е така стъклена баня по средата на стаята. Не. Просто в тази стая се подвизавах, иначе това не беше моята стая. А, да, това е стаята на... Да. Че не ми говорят. Да не ми проговорят изведнъж, че става страшно. Да, моля. А случката беше епична, но за съжаление не може да се разкаже. Ти си написал домашно. Значи той ми каза, ще го импровизираме, ама ме идва тук, се е подготвил. Значи ти си прегледа всички снимки, сигурно си изчел и лекциите. Да, си припомни. Не, брат. Ван Гог, Куелхо му го няма. Куелхо го няма. Не е верно, лявото е на картината, е лявото. Само между другото, ако прокараме тенденция и жените да почнат да ходят за риба, знаеш как ще ме мраза, че ме целят скамани по улиците, вече не мога да избегаш от къщи. Представи си, жената ти казва, идвам с тебе. Те ходят, има някакви жени ходят за риба с гаджети, да си имат, има две рибарки. Ей, Иринчето ще я покажа. Здравей, Ирина! Ама чай, тя с гаджето си ли ходи за риба? Тя цялата в тато си върки. Ама гадже има ли? Е, има. Е, Ирина. Моля ви се, и без това съм на режим. Не ме хранете излишно. Пишете долу в коментарите, искате ли по-често да правим подкастове с Цецо на всякакви теми, които ви интересуват. Ми трябва да бъде чисто. В смисъл, когато не е чисто, нали знаеш, ти риба от Перловската река ловил ли си? Абе, ти като каза за... Перловската река плува ли риба? Въпрос към вас. Защото има патици, между другото има чайки. То най-известният клип от там. Най-известният клип от Перловската река. Не, това се казва Cable Condom. Или още предпазите за кабел, за да не те опира кабела, който може да опрял някой друг. Та историята с тия, нали, искаха някаква риба да им донесат. Те ще ли да си изчистят, занесох им риба и те 3 дни я забравиха пред на преподавателя. Беше ли знаецо? Да. И те я кемик.
такъв къща. Те беха в синята къща в Търново. Това е легендарна къща. А ние пак бехме на Шано, в турския квартал. Това хванал някакви муроражи, оклеи някакви такива работи. Той преподавателя ми се скара на мен, а всъщност те исках аз и ме занесох и те даже са забрали за какво такова, те не бяха спали. Не знаех къде се намират. Бъха по улиците, гонеха на хората петлите и кокошки. Кво ми пее то тук? Ела, ела с нас на Преслава. За Преслава ще говорим. Ще говорим, що ме кажа. Преслава, здравей. Искам да ти кажа, че новата ти визия също ми допада, но преди беше Преслава. Като оставя от джагите във Варна. Топ. Та ти е последователка, да знаеш. Тя ти гледа влога. Въпреки, че ти намали това, което ние толкова много харесвахме в теб. Песенту от Балмие и когато съмне. За тези от вас, които знаят тази песен, съответно мога разберат и кой набор съм, ти не им казвам. Може да ударите един лайк и за когато съмне, ако сте слушали тази песен на Преслава. Или да ме прегърнете, както се пее в втория ред на песента. Преслава, много те харесва. Тя едва ли ме гледа. Преслава, прогледай Мишо. Ела за риба с нас. Обещавам ти, ще взема Алтан. Комар няма да те докосне. Ще те пръсна. Аз смисъл с Алтана. Чай, че му помъжи да е рибар, вате си, това е страшно. Момчето с дебелия прасец. Дели 100 прасец. Да, той качва готини неща, между другото. Дели ли? Гледаш му пръстите във Фейсбук. Гледам. А помежду другото, Цецо беше на регентското парти. Беше епично, изненадаха ме на батак. Риболов. Набатачихме се зверски. Идваха някакви, значи в... Ние къде бяхме някъде в комплекса Модивите. И идват някакви момичета, например 5-6 момичета идват да си запазват къща. И ти като се провикна и като почна, ела да има места, те са върнали да си тръгнах. Помниш ли? Не. А помниш ли ти е с ВД-40, братле? Това остана после лав в моята компания години наред. Дец спря на едно момиче, изкърцаше колелото, ти я догони, спряя, попита, искаш ли да ти смажа колелото? Тя каза, тя не знаеше какво да каже и ти в момента, ти просто я спря, тя не спря и каза на брат ми. А, Ники, да, едно ВД-40 от колата, брат ми, извади джипката, едно ВД-40. И с 10 човека измазахме колелото. Между другото, колелото издържа. Не и тя. В смисъл, не удържа на чара ми. Защото ние не ни колелим. Уюмчета всички. Мая, тия моите приятели, дето са ти фенове, бате, сега ще ми пишат и ще кажат, това е най-легендарното видео. Не, кантил, гаранция ти дам. Между другото, ще имаш много лайкове, защото... сме идиоти. Имаш хиляди приятели. Не бе, ние си действаме просто готино с двамата с тебе. Аз честно казвам, това само не записваш, нали? Не. Винаги когато сме си излизали с тебе, братле, ти имаш така готина енергия, наистина. В смисъл свежарка си отприщваш в мене позитив. Най-доброто. Не, буквално ме караш да си бъда аз. Защото има някакви хора, братле, не знам да си го усещал такива с... кофти енергия. Дете те карат да се стягаш. Дете те карат да искаш да си тръгнеш. Или те да си тръгнат. Те, ако искат да си седат, аз съм си тръгнал вече. Ето, залепих му шаблон. Вижте. Дезинфекциране преди това. Не го знам къде е бил по блатата пак сега. Сега разбирате защо в студентските години с... То с образ до мен бях загърбил риболова и ходех само лятото и то по практики. Имахме други занимания и бяхме турбоидиоти. Това е машина. С нея причиняваме болка. За която ни плащат. В случая не. Защото Мишо ми е приятел и няма да ми плаща. Така съм решил. Понеже все пак имам чувства към него. Приятел. Мъжки. А както знаете, по-добро от мъжкото приятелство нема. Абе, това ще ме издържи ли? Ще издържи, мен ме издържат плюс още един, така че и тебе ще те издържи. Тестваме. Махна тази ръчичка да се виждаш по-добре, да виждат болката по тук. Мишо ляга, а аз правя така. И сега рязко между другото ставам друг човек, гледай. Давай. Хриси, мил, добър. Мили клиенти на водоемите, ще ви покажа как ще вградя малко чернотечност във вашия приятел Мишо. Ако някой има за нещо да му връща, да гледа ето сега. Защото ще опънем бръчките му. Мишо ще те боцна веднъж леко като новобранец. Отнемам девственост, ей!
Мишо, боцкам веднъж, за да разбереш какво е, брат. Добре. Ставам рязко професионалист. Добре. Точно е сега. Хайде, брат! Ела ти дониш! Той очаква! Е, това е бълг. Аз ти я се правил. Добре, бе. Ти я се правил. Добре, бе, дунавски комар. Аз не виждам, че ходиш такова маска, там боли повече. Аз не съм ходил, но така съм и казвали. Да, я да ви... Почвам, брат. Свиква се, нали? С кое? С бълг. И ти докато свикнеш, и аз ще свърша. Добре, бе. С тази огромна татуировка. Ей, най-голямата ли бе, братле? Само искам да ви покажа за секунда останалите неща, които тя беше извадил. Е, тая харесва ли? Мис Кутре. То това какво е? Попова лъжичка ли е? Риба ли е? Какво е? Не мога да разбера. Чакай, лупа, има ли някой от вас? Да, бе, трябва да ме вземеш за кого водещ. Ще съм твоя Рафи Бухусян, сееш се. Ма не бе, аз ти казвам, ти ако си решиш Рашко, аз съм Рафи. Кила някакви влогове да правим отделен канал. Мишо в момента си задава въпрос, как хората издържат по 5-6 часа, а гласовете, които чувате, са моите наематели, които се изнасят в момента, т.е. мама. Защото, както казах, Мишо искаше да го рисувам в нас. Но тя си тръгва, отива си в тях. И тук ще стане страшно. Ходете за риба, ходете. Момичета, очакваме. Ти не мърдай. Не мърда. Разкажи им някоя история, докато те прекопвам тук. Аз му викам, не мърдай, той почна да за такова, какво се води? Захлебвате ли там? За хранка пърда, за хранка. Не, приятелме, само такова. Аз избрах ти да го правиш, защото знам, че свършваш бързо. Грешна ти е информация. Абе, престани, ще ме изкараш тук някаква ефинка, бе. Май, натискаш повече от необходимо. Не е вярно, просто пълня. Не, в интерес не съм да работя доста бързо, защото съм изключително такъв нетърпелив да видя готов резултата. Да. Доколкото чувам от някакви хора, май ми се получават нещата. Да, бе, да. Те, 2-3 души. Брат, издържах 37 години без да си направя татуировка. И днес реши най-сетне да не стигне до там да бъде 40 годишен девствен. 40 годишен девствен. Нали имаш такъв филм, не го? Да, бе, помня. Ама си си мърдал, гледай там в камерата. Добре, бе. Кара да му се карам. Цецо, помежду другото, познава жена ми. Тя се избазиха и каза, че ти се обадила и ще ми направиш сърчица и вътре раница. И аз се пак добира да не си го направила. Али, що си му го казала това, бе, душа? Нали се бяхме разбрали нещо? И сега ставаш с малко и вижте, вижте. Сърчица и вътре ръбъртле. Ама такова затворно. Между другото, ако искаш нещо по-мога да направи, после ще го напълни. Не, направи не, едно ръ за снимката и после ще го напълни. Не, бе, на слънце трябва ли да го излагам, какво? Ти излагаш от 40 минути тук на видеото, па за слънцето ти е проблема. А, не моля ти се. Това верно ще е епик. Верно се чуда как издържат тия хора. Проблема наш като има едни 5 минути, които ти като ги преодолееш, наистина аз вече ще съм свършил. Сега, мили зрители, разбирате защо Мишо избра риболова. Защото ако беше ловец и мърдаше, нямаше да има никакво лов. Между другото, интересно е, че докато хората ги боли, си казват всичко. Да, искаш ли да идем после до банкомата да видиш? Сметки, всичко. Точиме ги, стойте гледа. А ти какво правиш и за кървава луна ли, бе? За десита го направих. Коя е десита? Е, как бе? Една малка фолк улитка. Ема тя от кървава луна ли? Е, там има епизодична роля. Не, истината е, че една моя приятелка се снима в това. Абе, жените повече ли търпат, бе, братле? Е, щом тебе те търпи? Не, бе. Това е вярно. Не ми ходиш през ден за риба. Това е вярно, това е вярно. Друга жена не би ме изтърпяла. Тя и моята не знам кога ще ме търпи, но ме търпи. Жените имат много по-висок трак на болка. Верно ли? Да. Всичко идва от там, че те раждат, а ние само... Нашата работа е лесна, мили господа. И а не си мислете, че ходейки да ловите риба, извинявай, че те прекъсвам, да. Докато жена ви гледа детето е много лесна работа. Трябва от време на време и те да ходят за риба, а вие да гледате децата. Ясно ли? Ще дойш, пробваш мърч и ще ти подаря по-хубава шапка от тази дето. Са ми подарили едни хора. Са ти подарили едни хора. Които също имат мърч. И са играли в английското първенство. И може би ходят за риба. Ако ходиш... Е, ти, е това, е, ако го уредиш, братле... Да идеш за риба... Да, братле.
Абе, стига, бе! Излезнах от контур! Излезнах от контур! Излезнах! Лека кривина! С перка отгоре на акула! Ако искаш, мога да обещаваме на хората, че и за 100 000 ще направим пак заедно видео. Татус ли? Не татус, бе, видео! Мога да ме вземеш мене на твоето работно пространство. Ма верно, мога да те взема. И да ме зарива. Предупреждавам ви от сега, нема фанеме нищо, защото се говорят страшни глупости и ще плашим рибата с простоти. Не знам защо покрай водоеми ми се отваря страшна глътка на мене. Ние може да си направим отделен YouTube канал с тебе. А ти що не направиш? Пишете какво мислите за идеята, искате ли отделен YouTube канал с Цецо, дето да говорим само простоти и умни работи естествено, за всички аспекти от живота. Подкаст и да каним яки гости, защото на подкаст ти познаваш известни личности. И още редица, за които няма да говорим, защото не съм им искал разрешение, а и мъжете им може да възразят. Преслава, това не се отнася за теб. Ти си покарен. Следващото ще е не изяждай мечтите си. Не изяждай мечтите си. Това е... Сни ги на свобода. Да, това е слогана на канала. Така ли? Кажи си колко ме следва. Абе, той е фен на Бойко, аз ви казвам. Ние ги фащаме, те ги пускат. Е такова малко. Аз ги фащам, братле, и после ги пускам. Смятайте колко... А отдолу седи човек с кепче. За един час на меси преслава Бойко. Това почваме с Бошков и с... Аз съм работил за Бошков, може би. Какво си работил за Бошков? Ай, работих едно време в Евро футбол, не помеш, че бех букмейкър. Ей, верно бе, верно, че ти си беше, къде имаше футбол, там си беше и ти. Как ме стана някаква звезда? Еми, спочупих си краката. Имаше фигура на антилоп. На лъв. Както казва моя любимец Златан Ибрахимович, Lions don't compare themselves to humans. I'm Златан. Ей, а Златан, ако го викнем да направим един риболов, може да фанем бърица, честно така. Той между другото ходи. Златан Ибрахимович знам, ходи за фен, братле, то фен. Но ще го тагнем, ли? Ще го тагнем. Златан, you'll be tagged to this video. Между другото, Мишо, докато вие не гледахте, ме накара да повторя татуса 2-3 пъти, за да стане по-дълго видеото, за да изкара повече гледане. Аз отдавна свърших, но той продължава да ме кара да го татуирам. Не, стига толкова, ако си свършил. Другото, което е, че ме жегна малко по-рано, че съм бил свършвал бързо. Ало, това го би. Никога не се подигравайте на човека, който ми прави татус или ми постригва. Какво ще режеш? Няма да режеш, искам да те видя как се мъчиш. Стига, бе, брат, ало! Не, бе, не повтаряй, братле, с тия дълбата, оставя дупка. Тук всичко е стейджното, не се притесни. Да, стейджното. Скум ли? Готов ли си? Не, бе, много грозно стане. Ще бава флекса. Сега, хора, ще видите, освен как се прави татус и как се отстранява. Това е готино беше, това е. Не го видях, ще го видя после. Некои хора ход да тури пари за лазери, аз флекса, той е един диск струва 2-3 лея. Ако е хубав. А моите са отефтини, тия дето направо... Стържат и булат. На зъбва, да. То фаре, няма повече да го мъча. Той иска още, те всички искат още. Само е тук ще изпъна една линия, защото малко ме дразни. Не, се ебавам, сериозно. Е, сега, нали сме перфекционисти, Мишо, моля ти се. Така бе, аз за това бидох при теб. Е, сега, нали ще покажеш и тапсу с нас. Между другото, логото е много яко. Нема си крива душата. Обаче, той вместо да ме предизвика с нещо по-яко, аре за 100 000-ния ще направим нещо изкуство. Шоуден. Обещано, 50 000. Ето го татуса. Пишете долу в коментарите, искате ли да направим отделен YouTube канал и нещо като подкаст. С Цецо. Ако имат 100 коментара, които са за подкаст с Цецо, правим. Аз имам поне 100 човека, дето те гледат мои познати, стига току-що ма на Хенри Зверски. Ако се виждаме редовно, между другото, моля ви се, скъпи приятели, които нали следвате Мишо, моля ви се, не пишете. Защото ако трябва да се снимаме редовно, станем много популярни, после ще ни канат по телевизии, накрая той ще спре да лови риба, аз ще спре да татуирам и ще се чуем какво да правим, а тия пари много сложно става, разбирате. Не, аре, добре, другото. Ааа, това е. Благодаря ви за вниманието.